Добър ден, добър ден, ще ми е приятно. Аз съм Дон Буртар, неделя е и е време за поредната доза Checkpoint. 2023 година сме. Ако някой не е разбрал, аз продължавам да пиша 2022. И в днешното видео ще си поговорим по темата за херцовете при мониторите. Най-доброто за гейминг съм го озаглавил 60 Hz, 144 Hz, 240 Hz или 360 Hz. За тези от вас, които има 165 Hz, пичове, това са 144 Hz, оверклокнати на 165. Имайте го като предвид. Така че за вас важи графата 144 Hz. Темата смятам, че е доста актуална, имайки предвид всичко това, което беше обявено, всичко това, което ни предстои. Все по-мощни видеокарти от NVIDIA и AMD, не и от Intel. Развитието на технологиите при мониторите от гледна точка на панелите, от гледна точка на херците, от гледна точка на самата технология. Все повече навлиза OLED-а. Тази година спокойно можем да кажем, че е старта на OLED гейминга, навлизането на този тип технология при мониторите. И не на последно място, разбира се, растящите инчове и всички възможни варианти, с които си играят с тях дистрибуторите и производителите, за да изпъкнат. Съвсем нормално е вече да имаме на пазара едновременно 60, 75, 104, 165, 240, 280, 360, 500 и 540 Hz, което беше обявено съвсем скоро. Но правилото е следното и затова помоля господина Брашев да го напише като един истински вазов в монтажа. Много по-добре е да имаш компютър, който да изкарва 200 FPS на 144 Hz монитор, отколкото да имаш конфигурация, която да изкарва 144 FPS на 240 Hz монитор. Запомнете го това нещо, масова грешка е. Вие, които са с мен си всяка неделя, съм сигурен, че повече от вас го знаят, но не знам защо продължаваме да инвестираме свръх много в монитор, който е с много по-висока честота да покаже, обаче нашия компютър, нашата видеокарта, откато основно това важи, не може да ги покаже. Така че, моля ви, 200 FPS на 144 Hz, да, да, да. И сега, основите са ясни, на които стъпваме за това видео, преди да влезем в херците. Колкото по-мощна е видеокартата, толкова по-бързо се обработват фреймовете и се изпращат към нашия монитор. Инвестирането в мощна видеокарта, а не в монитор, може да доведе до така наречения и модерен bottleneck. Вие знаете какво е bottleneck, тъй като преди няколко седмици си говорихме точно по тази тема. И за да няма bottleneck от монитора, трябва да има един синхрон, трябва винаги да се обмисля какво точно се избира от гледна точка на хардвер в компютър и разбира се от гледна точка на монитор. Първата ни точка, най-масовото нещо е 60 Hz срещу 144 Hz. 2023 година да има 60 Hz в монитор, на който да играеш, най-вероятно говорим или за лимитация от гледна точка на финанси, на финикийски знаци, или не познавате Петко Толев, или пък просто сте решили да инвестирате в компютър, а не в монитор. Така или иначе, това е по-скоро вече грешно, защото най-вероятно имате много по-добра видеокарта, която така или иначе работи с повече от 60 Hz. От тук нататък имаме вече и варианти, които са под 300 лева на 75 Hz. Тоест, ако не искате да скачате, не ви се дават повече пари, винаги може да вземете и едно решение под 300 лева, което да е 75 Hz IPS, което напълно да ви върши работа. Основно ви трябва 144 Hz, ако играете шутъри, ако играете заглавия, където действите се развиват много бързо, например рейзинг игри, ако играете игри, при които качеството на картината не е толкова важно за сметка на скоростта, тогава наистина ви трябва 144 Hz. Ако сте фенове на стратегиите от рода на Civilization, от рода на Age of Empires, тогава и 60 Hz монитор, честно казвам, ви е напълно окей, тъй като няма да усетите тази нужда да скочите нагоре. Малко известен факт е, че има един параметър, който се казва латенция, също и при мониторите, и по-скоро това е връзката, контакта между монитора и между вашия компютър.
При 60 FPS варианта имате латенция от 55 до 75 ms, докато при 144 FPS това нещо пада двойно от 30 до 45 милисекунди. Или казано на български език, тъй като това бяха сухи технически факти, които аз никак не ги обичам и се изривам от тях, съчетанието на по-мощен компютър с монитор с бърза матрица ще ви даде цялостно по-бързо време за реакция в игрите. Особено това се гони в електронните спортове и вече през 2023 година, но и преди това, това е едно предимство в e-sport шутери от рода на CSGO, от рода на Valorant, от рода на Overwatch, от рода на Rainbow Six Siege и така нататък. Там, където наистина реакцията е в милисекунди и съответно вие трябва да го имате този хардуер, за да не изоставате. Така че това е нещо важно да се каже. Втория вариант е 144 Hz срещу 240. Не всички обаче ще видят разликата. Докато всички ще видят разликата от 60 Hz на 144, не всеки много лесно ще види от 144 на 240. Броят заглавия обаче, които вече може да имате над 240 FPS, расте със всяка изминала година и е нормално все повече да имаме и 240 Hz монитори, тъй като видеокартите, косвете им растат все повече и повече и повече. Обратното в фреймове, да минем от, сега ще го обърнем, от 144 на 240 означава, затова си гледам нещата, защото това са точни науки, да имаш фрейм на всеки 6,95 милисекунди, това е при 144 Hz, срещу фрейм на всеки 4,17 милисекунди, когато си на 240 Hz. Тази информация се обработва от очите, подава се на мозъка и тъй като не всеки има еднакво възприятие и еднакво зрение, не всеки усеща тези 240 Hz еднакво. Някои са много по-възприемчиви, много по-бързо усещат действия, други са малко по-бавни. Драги ми зрители, знаете един такъв уникален певец, един жив и здрав, Воля Стоянов, така бавно да не говори. Представете ли си чекпоинт с Воля Останов? 44 минути. Време за чекпоинт, уважаеми зрители. И така, минаваме нататък. Съвет от мен, лично мое мнение, ако сте още на 60 Hz монитор, може директно да скочите на 240 Hz такъв, при положение, че за вас фокуса и спорт заглавията и искате да имате максимална бързина в игрите за сметка на качество. Ако сте на 144 Hz монитор, ви казвам стоп, изчакайте да се развият 360 Hz монитори, поне да не паднат цените, защото сега са 4 цифрени, защото тогава ще усетите разликата. Скачането на 144 на 240 е по-скоро за душевен кеф, отколкото честно казвам ще ви даде наистина някакво предимство и ще усетите любимите игри по по-различен начин. Това, разбира се, е мое мнение. Вие отдолу може да споделите вашето по темата. И темата ни е за завърших на херцовете е 360 херцовите монитори. Един интересен факт. 2019 година за 1 април Nvidia се избазикаха, че съществуват 360 херцови монитори. 2020 година по време на изложението CES Las Vegas, ASUS и Nvidia обявиха първия в света 360 херцов монитор. Една шега. 2019 година, 10 месеца по-късно, стана реалност по време на най-голямото изложение Consumer Electronics Show в Лас Вегас. Виждате колко бързо се развиват технологиите. Реално, ако обърнем херците в фреймове, при 240 Hz имахме на всеки 4,17 милисекунди по един фрейм, а тук имаме на 360 Hz на всеки 2,8 милисекунди. Тоест, реално имаме много по-бърза обработка на данни. 360 Hz монитори трябват в ограничен брой заглавия. Най-масовите CSGO, Valorant, Overwatch, Rainbow Six Siege, игри, които реално може да имате 360 плюс фрейма постоянно, за да осмислят те инвестицията в такъв монитор. Иначе няма никакъв смисъл. Именно лимитацията и по-скоро силната ориентация към електронните спортове за момента не едва ли ще направи този сегмент масов,
тъй като по-скоро хората ще инвестират в 2К резолюция на 240 Hz или пък на 4К резолюция на 144 Hz, но на по-хубави матрици. Но аз съм дължен, нали, да го кажа и това нещо. Леки съвети как може да си дигнете FPS-а, за разлика от други неща, които може да ги дигнете с 3B стан. FPS-а не става с 3B стан, може да се вдигне едно. Първо, като си оптимизирате настройките и финно си пипнете, махнете си някои светосенки, махнете си някои отражения, махнете си някои от блясъци. Кодзата бърше в Сихили, той чак сега разбра за какво говоря. Нали? А като на вид за Камилата. Както и е. Та. Затова наистина поиграйте си, за да си дигнете FPS-а и да си осмислите инвестицията в монитора. И възползвайте се от G-Sync и FreeSync технологиите, които имате в вашите монитори. Не също нещо много важно, тъй като технологиите и на Nvidia и на AMD дават предимство. И на последно място, но все по-модерно, знаете за FSR при AMD и за DLSS при Nvidia. Това са технологии, които ще дигнат вашия FPS. Изпробвайте ги, перформанс, quality, така нататък. Вижте, най-добрия за мен и за вас ще е различен най-добрия краен резултат от гледна точка на параметри. Направете го, за да постигнете най-добрия резултат. Отделянето на 30 минутки, за да си намерите най-добрите настройки, повярвайте ми, ще ви подобри. Така наречения е много модерен, използван вече от всички. Готови ли сте? Gaming Experience. Gaming Experience. Как звучи? Надявам се, това видео ви е било полезно. Научили сте нещо ново. Както винаги, аз и моя екип всяка неделя се стремим да ви запознаем с полезните ми от света на хардуера, да ги погледнете от различна точка на различни херци. Ако отново сте се почувствали като на самолет с 500 херца, дайте thumbs up. И ще ви очаквам следващата неделя за поредната порция Checkpoint. Хубав уикенд! Чао!